реванширахте за есената загуба в столицата. Съхранихте и шансовете за атака на баражите. Важна победа за вас. Така е, важни три точки. Изиграхме един доста труден матч. Знаете, губихме на почивката с 1-0. Радостното е, че отбора намери сили така да влеземе в нашето русло, да атакуваме и успяхме да обърнем матча, което ме прави щастлив. А на какво давате по-слабото първо по време, което можеше да ви коства доста? Ами, не мога да си го обясна. Стана една ситуация с центриране, там рикошети, греда. Не се намесихме добре. Повеждането на резултата от противниците като че ли за момент ни шокира. Така трябваше време отбора да излезе от това състояние. Радостното е, че успяхме да го направим. Вярвате ли, че ще стигнете до края на първо време поне с бараж за влизане в първа лига? Ами това ни е целта. Ние всеки матч играем за победа. Мисля, че имаме сили да се класираме. Добре, а вярвате ли в феърплея? Абсолютно. Нашият отбор играе честно, както виждате, нали, повечето матчове. Губиме точки в други и така нататък. Така че мене не ме интересуват другите отбори. Всичко е в наши ръце и всичко си зависи от нас. Ако спечелиме матчовете до края, ще сме на бараж. Още е най-важното да настоявате у футболистите в тези заключителни три кръга, така че да бъдат максимално концентрирани. Те много добре знаят какво им предстои. Ами тогава, ние сме отбор с цели, това създава напрежение в отбора при всички положения, но наистина, ако искаме да се намесиме в борбата и евентуално да спечелиме бараж, трябва да свикнем да играем под напрежение. За това нещо се изисква не само технико-тактическа подготовка, а също така и характер. Аз мисля, че момчетата имат такива характери, така че съм спокоен. Гостуването на Арда ли ще бъде ключово за баража? Ами не само. Не само, защото знаете, тя и Монтана са в борбата за баражи, така че три отбора са в една точка сме намесени. Един е излишен. Един е излишен, да, в случая, така че ще бъде интересно до края.